Първи ден във Виетнам, първи часове, каснах от Малайзия, малко и мрачно, но пък е 26 градуса. Топличко, планината е наблизо, Да Нанг е третия по големина град в Виетнам. На първо четене е доста интересно и доста различно. Ето го единият Драконов мост, който е известен. 40 минути по-напред е плажа. Сега хапнах, запознах с един германец в ресторанта, преди той с две белоруски в самолета. Почвам да опознавам обстановката и да планирам следващите 25 дена. Накъдето се обърнеш в Виетнам, дракони. Драконов мост, драконова статуя. Само не виждам някъде драконов плод. Ето го, тук е моста и на любовта. Сърчица, всеки заключва в любовта с тези катинарчета. Реката е малко връсничка, Дунав е по-чиста. Отсреща ми е хостела. А от другата страна се намира някъде плажа, сега отивам да търся плажа. Ето, в момента съм на плажа на Южно-Китайско море, червен флаг. Морето е страшно бурно, пълно е с руснаци. Гледката е уникална. Нощния пазар в Да Нанг, Виетнам. Доста по-различен от малайзийския. Всякакви дреболийки. Предлагат масаж на краката, 30 минути за $5. Страшно фигурки на Наруто. Будистки фигурки, слънчеви очила. Все още не съм видял някаква интересна храна. Пържени банани, дуриан, бамбук и така. Сега ще проучим какво е положението с интересните храни. Това какво е? Ето. Бамбук. Hello. Beatbox. Така, сега съм на един пуст бич. Няма 10 човека са тук. И да видя какво става малко по-страни от Да Нанг. Ето един будистки храм. Близо до Да Нанг. Красота. И огромна пагода.
Статуята си малко огромничка, около 50 метра. Деса не бях виждал толкова висока. Доста стабилна е. Видях я поне от 20 км вчера, като ходих на плажа. Видях и беше нещо уникално преди малко. Посетих един китайски храм. Насякъде е вход безплатен, трябва да се обличаш, понеже аз съм по къси гащи и трябваше да си покрия краката. След малко мисля да ходя към Marble Mountains. Трябва още 3 часа за да е 5:20. И сега ще видим какво е положението. В момента се намирам в Marble Mountains, на 20 минути пеша от Дананг. С скутер пристигнах. Входа беше 40 000 донга. Много приятно място, има доста пещери, пътеки, за около час и половина-два можеш да се разходиш. Има и асансьор до върха, но е по-добре да вземеш маршрута пеша, с пещери. И тук се намира горе-долу по средата на пътя между Дананг и Хоян. И после мисля да посетя и Хоян. Вечер е хубаво за там. Много приятно място.